Проектът за площада беше силно критикуван при представенето му и пловдивчани негодуваха остро срещу идеята за настилка да се използват оцветени бетонови блокчета. След като кметът Иван Тотев прехвърли отговорността за нея на Общинския съвет, бе решено античната част, улиците и агората да са от естествен материал, а останалите от така нареченият земел рок. Така обаче проектът поскъпна с близо 5 милиона лева. Освен че се забави драстично във времето и увеличи цената си, той се измени, за да стигне до просто едни нови плочки и няколко водни съоръжения, каквито имаше, но бяха безстопанствени. Общинските съветници от НФСБ още през миналата година остро се противопоставиха на превърналата се в практика на общината обърната схема – избиране на изпълнител, който да направи проект, така наречената инженерингова процедура. Според тях този метод е абсурден за знаков терен като площад централен. Отделно забавянето промени и мястото, където трябваше да се открие Европейската столица на културата през януари. Площадът бе определен в концепцията и като място за част от културните събития от програмата, включително и за терен за мобилна зала. Припомняме, че преди години общината проведе международен архитектурен конкурс за площад централен, който бе откупен за 100 000 лева. След това обаче се оказа, че няма да бъде реализиран, а щял да се ползва като основа за новия проект. Това също не се случи.